Здравейте, аз съм Ивайло Симеонов и в поредицата Porsche Electric ще ви запозная с всички най-интересни факти за автомобилът, който бележи нова ера за Porsche и който се продава заедно с досегашната гама от бензинови и хибридни модели Cayenne. Моделът дебютира в две версии. Базовата се казва Cayenne, като този екземпляр тук, който разполага с два електромотора с постоянни магнити и мощност от 408 конски сили, която в Overboost режим при Launch Control достига до 442 конски сили и 835 Нм въртящ момент. С тях Cayenne Electric ускорява от 0 до 100 км в час за едва 4,8 секунди и достига до 230 км в час. Cayenne Turbo съчетава показатели на супер спортен автомобил и тези на практичен SUV. Той също е с два електромотора, но задният разчита на иновативна технология с директно масено охлаждане, разработена във Формула E. Тя позволява мощност от 857 конски сили в нормални условия, която с натискането на бутона Push to Pass нараства до 1033 конски сили. Но това не е всичко. В режим Launch Control Cayenne Turbo генерира 1156 конски сили и 1500 Нм въртящ момент, което го прави най-мощният серийно произвеждан автомобил на Porsche. И способен да ускори от 0 до 100 км в час за 2,5 секунди, за колкото и новото 911 Turbo S. Спринтът от 0 до 200 става за 7,4 секунди, а максималната скорост е 260 км в час. Батерията е с брутен капацитет от 113 кВт и е разположена в пода на автомобила. Тя седи ниско и това резултира в 83 мм по-нисък център на тежестта спрямо Cayenne Turbo с бензинов V8. Архитектурата е 800 волтова, но технологията е различна от тази на Taycan. Докато при него имаме 384 клетки, разпределени в 32 модула, тук клетките са по-големи, тип пакетни, общо 192 на брой, групирани в общо 6 модула. Електрохимията на самите клетки също е подбрана внимателно с цел оптимална мощност, бързина на зареждане и дълготрайност. Тя е никел, манган, кобалт, алуминий. В резултат на това мощностната плътност е с 13% по-голяма от тази на Taycan. Иновация при Cayenne Electric е и термалният мениджмънт на батерията. Тя се охлажда и от двете страни, и отгоре и отдолу. Подход на Porsche, осигуряващ изключителна температурна стабилност и хомогенност на батерията, независимо от условията на експлоатация. Портовете за зареждане са два, както и при останалите електрически модели на Porsche. Тук обаче скоростта на зареждане добавя комфорт. Системата позволява максимална мощност от 400 кВт, с които батерията се пълни от 10 до 80% за едва 16 минути. А за 10 минути може да заредите достатъчно за пробег от над 300 км. С заредена на 100% батерия, Cayenne може да измине 642 км, а Cayenne Turbo 623. Друга впечатляваща иновация при Porsche е принцип, който използваме при смарт устройствата си – безжичното зареждане. Да, Cayenne Electric е първият електрически серийно произвеждан автомобил в света, който предлага възможност за зареждане без кабел. Системата е опция и представлява плоча с маса от около 50 кг и размери 117 на 78 на 6 см, която се поставя на земята и включва към съответен източник на електроенергия. Може да я поставите както в гаража си, така и на открито, например на паркинг място. Как започва зареждането? Автоматично. Необходимо е само да паркирате над плочата, така че тя да застане тук. И готово. Системата позволява мощност на зареждане до 11 кВт и е с 90% ефективност спрямо традиционните кабелни решения.